Здравейте отново, скъпи приятели, с темите и въпросите, които ви вълнуват, които изпращате на нашата електронна поща. Илия Кузманов повдига една много любопитна тема, свързана с колекционерството на модели на автомобили от Формула 1, тъй като очевидно има информация, че аз освен, че се занимавам с коментиране на състезанията, събирам модели и тъй като той получил информация за започването на продажбата в България на един много оригинален транспортен камион на Ферари от 2007 година в мащаб 1:18. Търси повече информация за това какъв точно е проекта и по какъв начин може да се здобие с тези части, които се сглобяват, за да се получи в крайна сметка крайния продукт. Ние се поинтересувахме от тази тема, свързахме се с хората, които се занимават с този бизнес и вече имаме първия брой и първите детайли в така конструкцията на този наистина много интересен, много реалистичен, голям транспортен камион на Ферари, който би трябвало да се получи в крайна сметка тогава, когато се съберат всички компоненти, плюс двата болида, които трябва да бъдат в него. И бихме могли да ви представим наистина начина, по който започва всичко. Първия брой на списанието изглежда по този начин, с камиона и с двата болида. А това е първия сет, който е с решетката на Ивеко, тъй като камиона е Ивеко, с една от вратите и естествено с първите инструменти, с които трябва да започне да се сглобява този наистина изключително реалистичен модел. 1:18 действително е така най-колекционерския мащаб, особено за болиди. Аз имам изключително сериозна колекция и модели на Екзото, TSM и така нататък. И това, което предлагат в момента на всички колекционери, издателите на тази поредица, бих я нарекал, от книжки с съответните модели, е наистина много оригинално, много реалистично, като в крайна сметка продукта, който ще се получи, все пак хората трябва да имат така, едно наумче ще бъде с дължина 92 см. 140 са общия брой на изданията, в които ще има компоненти, а самата схема, по която трябва да се получават тези компоненти, да се заплащат, е наистина доста любопитна, като особена важност има факта, че всичко започва сега, през месец април, и първата стъпка, която хората трябва да направят, е да се регистрират и да проявят своето желание да започнат да събират този наистина впечатляващ транспортен камион. На сайта на компанията Fizy Publishing, той ще бъде изписан естествено в хода на това представяне на продукта, за което говорим след малко и ще може да го видите. Така че всички онези от вас, които се интересуват от подобен тип продукт, може би ще проявят интерес към това, за което ще говорим в следващите минути. От това, което виждаме като детална изработка на компонентите, става дума за наистина много амбициозен проект, бих казал, за това да се направи един транспортен камион в мащаб 1:18, максимално близо до реалността и до това, което е имало като действително придвижване на болидите на Ферари през шампионската година с Фелипе Маса и Кими Райконен. Сега, за да се получи целият проект, в крайна сметка, всеки един желаещ да се включи в този проект, трябва да се абонира на сайта transporter.fizypublishing.com, а може да видите адреса и по-надолу в описанието. И от особено значение, разбира се, за всички е начинът, по който ще пристигат пратките, ще се заплаща всеки един компонент. И трябва да отбележим факта, че практически всички броеве с отделните детайли за сглобяване ще пристигат в един пакет от 3 броя. Но всичко започва с абонамент и в крайна сметка първите броеве ще бъдат отделно, специално след като хората се абонират, ще могат да ги получат. След това има отстъпка за голяма част от броевете, които всъщност ще представляват събиране, за да се получи в крайна сметка проекта. Списанието ще се изпраща по 3 броя, като стойността на
пратката на броевете 3 и 4 ще е само 19 лева и 95 стотинки, вместо 39,90, което е 50%. След това стойността на следващите броеве 5, 6 и 7 ще бъде 39,95 вместо 59,85. И след това оттам насетне всяка пратка вече ще си бъде с номинална стойност. Като има естествено изключително важни детайли, пратките ще се изпращат в цялата страна до офиси на Еконт. Ако се заплаща с кредитна карта, всичко ще бъде абсолютно безплатно и предварително, но може да се направи плащане с наложен платеж или с плащане тогава, когато се получи отделния компонент. Ако някой иска да получи пратката си на домашния адрес, това вече ще струва една допълнителна такса, която мисля, че беше от порядъка на 3 лева. Така че това са горе-долу параметрите. Съвсем няма да е евтин целият проект, но в крайна сметка тези модели наистина са с изключителна стойност и обикновено дори само един единствен модел с така подобни размери и качество е от порядъка на 300-600 лева. Така че това е, което можем да кажем по въпроса за плащането. Разбира се, всеки когато влезе на сайта, започне своята така регистрация, може да проучи конкретните условия, за да бъде максимално точно информиран. С абонамента се спестяват около 45 лева за първите броеве от 1 до 7, когато човек си направи съответния абонамент и всъщност има една допълнителна стъпка 30% и 50%, за които стана дума преди малко. Важна информация също така свързана с абонамента е тази, че всеки може да прекрати така, с получаването на пратките и плащането на следващите детайли в всеки момент, в който желая. По принцип, идеята на издателите и на създателите на този проект е на всеки 21 дни или горе-долу всеки веднъж в месеца да се получава следващия пакет с компоненти и естествено с съответните инструкции и допълнителна информация за историята на Ферари, за това какво представляват самите транспортни камиони, болидите, начин на работа в боксовете, неща, за които става дума и в първия брой на изданието. Трябва специално да отбележим, разбира се, че подробната информация за Скудерия Ферари, нейната история и всичко свързано изобщо с спорта ще бъде отразявано в първите 5 броя, които ще идват заедно с компонентите. След това, разбира се, ще идват само инструкции с отделните детайли, защото така общата информация вече ще бъде оставена на заден план, а вниманието ще бъде насочено само към конкретния модел. За тези от вас, които наистина проявяват сериозен интерес и не само към техниката във Формула 1, но към транспортната техника, може би трябва да отбележим факта, че самият транспортен камион е Iveco Stralis 480, наистина един скошен продукт, който в крайна сметка е бил транспортният камион на Ферари през 2007 година, когато си спомняте, че Кими Райконен спечели световната титла при пилотите, Ферари при конструкторите, Макларен бяха дисквалифицирани и така нататък и така нататък. Важно е също така да отбележим, че модела няма да е в замръзнало статично състояние, ще има и звукови и светлинни ефекти, което рядко има при подобен тип продукти. Конфигурацията на транспортера е напълно идентична с тази на оригиналния камион, с който автомобилите на Ферари са били принасени на състезанията. На два етажа са разположени болидите. Много така оригинални, модерни LED лампи осветяват ремаркето по начин, по който е много сходен с онова, което е в оригинала. Има лампи в кабината с предни и задни светлини. Има естествено колела, които се въртят, светлини в мигачите и много оригинално за мен е решението да има звуци на работещ двигател и клаксон. Просто това е вече така една допълнителна атракция. Това, което също според мен трябва да се отбележи е, че така детайлността в изработката е на много високо ниво, поне от това, което виждаме в така първия пакет, който получихме на разположение с елементите за сглобяване. Допълнителна малка отверка е поставена, за да може да бъде монтирано всичко както трябва по вратите и решетката пред двигателя на транспортера на Ферари. Когато казваме, че продуктът е изключително реалистичен, със сигурност трябва да бъде отбелязан факта, че това е продукт лицензиран от Ферари с абсолютно всички права
за използване на бранда, на конструкцията на транспортния камион и всичко останало. Със сигурност трябва да бъде подчертан факта, че този продукт не е предназначен за деца по 12 години, това не е детска играчка, по-скоро е едно приятно хоби или дори за хора, които не колекционират по принцип подобен тип модели, просто един приятен начин за забавление. Допълнителна информация може да намерите на посочения по-долу сайт. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново с ваши въпроси и теми, които ви вълнуват в следващи наши отговори на вашите въпроси.